искала да представя образа на един такъв селен от софийските села. Това е, имам предвид, примерно, Цоно, син на Тодор, който живее в село Доброславци и който починал през 1617 година. Този човек, роднините на този човек решили да отидат в Кадийския съд и да опишат наследството му, а след това да го разделят помежду си по силата на мюсюлманското религиозно право. Благодарение на този опис знаем, че Цоно имал голямо семейство, не толкова голямо, всъщност средно семейство от 4 деца и една съпруга, които живеели в къщата на баща му. Той в двора на тази къща отглеждал 2 чифта волове, 3 коня с малки жеребчета, 3 крави и 2 биволици, още 30 глави овце. Този селянин от село Доброславци работил и бил собственик на 5 декара лозе, реколтата от което му позволила да напълни 60 делви и други 2 бъчви с вино. Но най-важният имот, който имал Цоно, това били 2 му бащини с орни земи, от които той събрал зърно в количество повече от 5 тона, събран в неговия скъп и голям хамбар. Тези 5 тона оставали само за прехраната на неговото семейство и за продажбата на зърното на пазара, за да си осигури той заплащането на паричните данъци. Тук обаче искам да подчертая, че това зърно е останало след като той вече е платил данъците, десятъците на харма. Данъците в България, твърдиме и се биеме в гърдите, че са най-ниски в Европа. Да, преките данъци може да са ниски, но косвените данъци ни минават над 78%. Косвените данъци. ДДС-то е един от тези данъци.